Добър вечер, скъпи зрители, които следите седмичното обзорно предаване Край Босфора по българската национална телевизия СКАТ. Първо искам да благодаря на колегите от екипа, които в много съкратени срокове успяха да подготвят най-важното видеокадрите, защото телевизията работи с видеокадри, по-малко снимки, откъдето ще почувствате най-добре вкуса на събитията те сами говорят по себе си. От кадрите, които сме ви подготвили и които, вярвам, за много от вас са уникални и за първи път ще ги видят и преосмислят. Искам да благодаря на нашия постоянен зрител, господин Гелимачев от Ивайовград, да му кажа, че изпратените материали в плика ги получих, за което още веднъж му благодаря. Трета благодарност. Отново, защото имаме потвърждение на нашата предварителна оценка, а тя не се дава лесно от хора, които не разбират от материята и приемат за истина всичко това, което им се предлага като дезинформация, пропаганда на съответните източници и политически централи. Става дума за това имало ли е реално боен Бойно изстрелване с бойни ракети, макар и учебни стрелби, на полигона в град Синоп, на брега на Черно море, по някакви цели или мишени. Или имало само компютърна а, симулация за напасване и. А, а, подготовка на взаимодействието между отделните елементи, а те са много, на зенитно-ракетния комплекс С-400. Тук искам отново да благодаря за консултацията, за съдействието, за мнението на Озе полковник, бивш преподавател в Военната академия, доцент, доктор на военните науки Стефан Гърков и на генерал-инженер Волчо Фотев, председател на Асоциацията на артилеристите и ракетчиците от запаса. И понеже стана дума за С-400, може ли колежката от апаратната, която много добре знае нашия инструментариум, това беше покритието номер 9 от... Отново да го видим. Заслужава си. И това според турската пропаганда, да, благодаря. Точно това. Гледайте, драги зрители, това ли е полигона на Черноморския град Синоп, където въобще няма руски инструктори, специалисти. Ако имаше такива бойни стрелби с доставените руски комплекси, и руските медии щяха да съобщат и, и щяха да, да има репортажи няма и помен в руските медии, телевизии, вестници. Следа внимателно. Не, мога, не, може да съм пропуснал. Това са съвсем други кадри от руски полигони. А долу ти пишат, че това е в Синоп бойни стрелби с ракети под въздушни цели. Вятър и мъгла, като тия пошилки, които излизат от маршовите двигатели след старта. И защо споменах Съединените щати? Тук малко в дух на шегата така. Утре са изборите, президентските. Помните ли, 7 ноември каква дата беше? Великата октомврийска социалистическа революция. Ами историята се повтаря. Хайде да предположим че 7 ноември може да стане ден на великата американска октомврийска революция. По стар стил, октомври. 7 ноември. Ами, ако се... се водим по заплахите на Тръмп, че ако спечели Джо Байден, той няма да признае резултатите от президентските избори знаете, ли, знаете много добре какво ще стане. Но той без това сега там ври и кипи. Всеки втори е с автомата или с пистолета и готов да стреля. Свидетели сме на погромите. Не знам. 7 ноември е критичната дата, според мен, след изборите. За ракетите е само преди 8 дни и 3 дни след това, което ние показахме е, в предаването с тези псевдобойни стрелби на полигона Синоп, а там пишеше отдолу Синоп, че там е извършен този пуск на 6-7 ракети. Това е нещо невероятно да е станало в Турция. Ами, ако това е грешка, то за новината дайте оригинални снимки от мястото на събитието, както се прави, както Турция го прави. Мигър, ако бяха бойни стрелби, те нямаше да се похвалят пред целия свят. Мигър, Русия ще ще да си мълчи. Изявление на официалната говорителка на, външ... на Държавния департамент, Ортагус, и на говорителя на Пентагона, чуйте добре, ако съобщенията, идващи от Турция, че са били извършени бойни стрелби с доставените от Русия комплекси F-400, ако тези съобщения се окажат верни, казват Пентагона и Държавния департамент, в случая не аз, в случая не нашите приятели от артилерията и ракетните войски, за които ви споменах, тогава Съединените щати ще преразгледат основно досегашната си политика спрямо Турция и ще вземат съответните мерки, включително и там доставката на F-35, економически, финансови и други санкции. Толкова по този въпрос. А сега продължаваме по темата, която прекъснахме миналия път, защото това, което говори Путин на Валдайския форум и онзи ден, 31, на един форум, 3 часов, организиран от ВТ, банката ВТБ Капитал, където той развива, доразвива темата от Валдай, това е за мен е най-важното, когато говорим за конфликта в Нагорни Карабах. Бяхме стигнали до момента, когато а, Путин оптимистично така прогнозира, че Русия няма защо, нали, в отговор на поставен въпрос, да се стреми да бъде посредник за уреждане на конфликта между Франция и Турция, тъй като това са нали, развити страни с дипломация, традиции и няма нужда Русия да предлага а, своите добри услуги за компромис и посредничество. Между прочим, стана дума за Франция и Турция. Много от вас знаят основните причини за нарастното напрежение от пролета на САН. Има обаче нещо, което се пропуска. Този конфликт, причините не се зародиха май, април, април, май, юни, юли и сега. Спомнете си за че Франция беше една от първите страни, която прие закон э, на парламента, с който събитията така наречените о, е, от е, първата световна война в османската империя 1915 година се определят като геноцид. И след това другия закон на Саркози, за това че се инкриминира всеки опит за э, отричане на арменски геноцид, извършен от младотурците в 1915 година. От тогава му имат зъб. Не са забравили. Аз съм ви казал, че Ердоган е много злопаметен и отмъстителен. И друг факт. Турция все повече се намесва и бърка в задния двор на Франция, в западна централна Африка, така наречената област Сахел, където основна страна в момента, от която косите на Макрон скоро ще побелеят, това е държавата Мали с столица Бамако, разположена в най-югозападната част на страната, та чак до Сенегал на брега на Атлантическия океан. Знаете ли, че на 9-10-11 септември Чавуша посети размирната държава Мали, където първо е най-силен тероризма ислямския на Алкайда и където стана военен преврат. И ако Ердоган Чавушов и другите ви говорят, че всеки опит за военен преврат, като се почна от Турция в другите страни, е удар по демокрацията и че Турция никой няма да приеме режими, дошли на власт с военен преврат, като се почна от Кенаневрен до сега и в други държави. Ами защо тогава черушо отиде в Бамако на 9 септември тази година и седна на една маса да преговаря с превратъджиите, с военни униформи? Това дразни Макрон. Ама много го дразни. Защото има и непотвърдени съобщения, че там отново е бръкнал пръста на Турция за преврат. И че Турция подкрепя терористите, които режат глави в, в държавата Мали, в Централна Африка. Абе, дълбоката турска държава не прощава. И това много дразни Франция. Освен това, още един, и преминавам към темата. През 2011 година, когато Саркози беше президент, а на Турция президент беше Абдулах Гюл, той направи е, официално посещение в Париж. И там му показаха някаква изложба на Абдулах Гил, той е любител така на културата, на изкуството. В Саркози дъвчеше дъвка. Турците бяха крайно възмутени. Сигурно имат право. Имат право, да. Но за срещата на Г-20, в която членува и Турция, и като председател временен на Г-20, една година по-късно Саркози беше на посещение в Анкара. И когато го изпращаха на ВИПа на летището в анкър да се качи на президентския самолет за Париж, съпровождащите го саркози, официални лица, демонстративно дъвчеха дъвка, когато си вземаха довиждане и му пожелаваха bon voyage, вояж, le президент!» Така че корените на тази омраза, бих казал, между Турция и Франция, не са само причините от пролета на сам. И сега ще помоля колешката от пулта да завърти това покритие на Путин-Валдай, което използвахме миналия път и отговора на въпросите на водещия Фьодор Лукиянов. Продължаваме след думите на Путин. Да, точно така. Това е първия въпрос, който му зададе един, за който ви говорих, политолог, професор, прогнозист, аналитик. И какво казва след Франция, Турция, Путин? Тук. Когато свършва за Турция, за Ердоган и за Макрон, и когато казва, че Ердоган не е толкова е, твърд, костелив орех, както изглежда на пръв поглед, той има чувство за компромиси, гъвкаве и така нататък. И тук се намесва Феодор Лукянов, който води а, това заседание на форума Валдай. Какво казва Лукянов? Все пак качествената отличителна характеристика на днешната криза в Нагорни Карабах, то е точно Ролята на Турция, тя сега е много по-активна, отколкото по-рано. Вие казвате, че Ердоган е човек гъвкав, с когото може да се разберете. Възможно да е така, все пак вие сте прекарали с него много време и много по-добре го познавате. Но, все пак, много експерти са на мнение, че Ердоган фактически. Провежда настъпателна политика за разширяване зоната на турско, турското влияние до границите на бившата Османска империя. Това са много обширни граници, което означава, че обхваща много територии извън сегашните граници на Турция. Накратко, в тази териториална сфера попада и Крим. Някога така е било отдавна, но все пак не трябва да се опася. Не трябва ли да се опасяме, че това ще остане последователна линия и ще се засегнат нашите териториални интереси и ще има разхо... разделение в... В... с Анкара. Путин. Русия не, не се страхава от нищо. от нищо. Аз не зная, казва Путин. Е, това е стойче Стойчев, доколкото го познавам, нашия социолог. Вижте сега какво казва Путин. Аз не зная по този повод какво планира Ердоган. Айде бе, не знаеш. Как той се отнася към османското наследство, териториално и културно-историческо. Не зная. Не знае. А вижте как го щади. Абе, не дава косъм да падне от главата на Ердоган. За неговото отношение го попитайте него самия. Знае обаче, че днес обема на взаимния търговски обмен е повече от 20 милиарда долара. Знае, че Турция реално има интерес в това сътрудничество да продължи. Знае, че Ердоган провежда независима външна политика, независимо от външния натиск от всички посоки и всякакво естество, ние с Ердоган достатъчно кратък срок реализирахме проекта Турски поток. Ей, какво стана с този Турски поток? Трябваше втората траба, която е за Балкански поток, да чак до Унгария и Австрия да бъде готова вече. Първата траба отиде на терминала, ама гъста е за Турция като реванш и като альтернатива на прекъсването на така наречения Балкански поток Румъния, България, Турция най-старото трасе. Ние с Европа и до сега не можем, казва Путин, години наред дъвчем тази тема. Става дума сигурно за Северен поток 2. Европа не може да прояви каквато и да е елементарна самостоятелност и суверенитет, за да реализира абсолютно изгодния за нея, а тук казва вече Северен поток 2. Но с Турция ние свършихме работата твърде бързо. Отчитайки своите национални интереси, Ердоган заяви, че общият ни проект ще стане и удържа на думата си. Така както се случва и в други области, например, военно-техническото сътрудничество. Турция реши, че има нужда от съвременна система за ПВО, а най-добрата в света, руската е 400 триумф. С такъв партньор, като Ердоган, да работиш е не само приятно, с такъв партньор е сигурно и надежно да работиш. Що се отнася до Крим, казва Ердоган, в на поста... а, Путин в отговор на поставени от Лукьянов въпрос, за неговите стремежи към Крим, аз това не го знае. И тук не знае. Не ми е интересно. Айде бе, ако някой правител министър или от Македония, от България, от Гърция, Каже думите на Ердоган за Крим, ще викат посланника за обяснение. Аз това не го знае. Не ми е интересно, защото руските интереси са надежно защитени, бъдете напълно сигурни. А за това, че Турция не признава Крим като руска територия, с него ние не по всички въпроси имаме еднакви позиции. Както, например, за положението в Кавказ. Често нашите мнения се разминават, но ние знаем и позицията на Европа и на САЩ. И те не, се, и те не признават кримския референдум. Глупост някаква. Така че, защо да го сочим с пръса Ердоган? Но, но, тези него, но тази негова позиция е последователна не признава Крим, добре не го признава. Нагорни Карабах е какво ни е, и какво ни засяга. Това, че не признава Нагорни Карабах. Трябва да се заредим с търпение и да доказваме, да убеждаваме всички, че руската позиция е правилна, а там, където позициите се различават, трябва да се търси компромис. Еми, много лесно е да се търси компромис. Но кой е компромиса и къде е компромиса? Сега набързо колежката, която ме предупреди, ще помоля. Номер две покритието днешното, но то е от онзи ден. Посещението на Чавушоу в Баку и какво е станало на преговорите, да, с. Президента Алиев. Озден, драги зрители, пак посещение на турска делегация на високо ниво. А, стоп! Стоп! Драги зрители, това е втория пленен сирийски джихадист, изпратен от Турция в Нагорни Карабах. Разпита се води на арабски язик от арменски прокурори, следователи и военни контрразнавачи, преди него, преди три дни, показаха друг пленен сирийски наемник, платен от Турция и транспортиран с турски самолети в Баку. Другия е малко по-слабичък, този е доста закръглен и е малко по-възрастен от този. Там също разпита се води на арабски язик свършваме, нали? Да. Драги зрители, починете си малко и продължаваме след 10 минути.